През следващите минути, уважаеми зрители, ще си говорим за пандемията и зависимостите. Защо? Защото излезе едно проучване, според което е сериозен ръстът на българи, които след лечение на зависимости като наркотици, алкохол и хазарт са започнали да се връщат към пороците си. Причината – тревожност и стрес. Сега, заедно с психоложката Елеонора Йорданова, ще обсъдим темата. Здравейте, госпожо Йорданова. Здравейте. Да ви попитам как ще коментирате ситуацията, тревожност и стрес отново на първо място? Да, отново на първо място са стреса, тревожността и напрежението. Дали породени от пандемията или заради случващото наоколо. Причината за това е, че стресът и повишената тревожност водят до това личността да регресира, да се завръща в минал етап от живота си. И човек, който е употребявал преди психоактивни вещества и алкохол, и намира покой отново в тези неща. По-голяма част от пациентите с зависимости са с тежки нарцистични патологии, отнасящи се към групата на граничните състояния. Добре, как да овладеят зависимостта си страдащите от този тип заболявания? Зависимостите, как могат да се справят? Овладяването на тежките зависимости би следвало да се случи с терапия, с подходящо медикаментозно лечение и смяната на социалната среда също би допринесла за това личността да се промени и да се излекува, понеже самата употреба на психоактивни вещества, на алкохол, на различни субстанции, те служат като патери за това човек да се справи с тежкото ежедневие, с реалността и трябва да се намери адекватен начин и механизъм за справяне. Да, а какво да кажем за контрола? Доколко един човек може да се контролира сам? Кога той може да разбере? Всъщност той може ли да разбере, че губи контрола над нещата или трябва някой друг да се намеси и да го забележи, като тук говорим за близки хора? Да, много е важно семейството и подкрепящата среда, както и приятелите да забележат тази промяна на човека. Семейството изиграва огромна роля в този процес. Често човек не е критичен към себе си и към своето състояние, не вижда проблемите и зависимостите, които настъпват. И отговорността би следвало да се предаде и на близки, на приятели, като премина неговото лечение. Да. Да, близки приятели, но много често човек, който има проблем, казва, че няма този проблем и не винаги разговорите помагат. В такава ситуация какъв е вашия съвет, когато човек не вижда, че има проблем, какво може да се направи и може ли нещо да се направи, ако той не го осъзнава и не го вижда? Един човек може само доброволно да посети психолог или психиатър, но ако лицето с ментални увреждания, както и с различни зависимости, то може да бъде пратено за принудително лечение и подлежи на хоспитализация, особено ако е опасно за обществото и за близките. Да. Но ако не, пак опираме до там, че трябва самия човек да осъзнае, че има проблем. Да, или с помощ на подкрепяща среда, с помощ от психолог. Да. Отваряме една много голяма тема, но какво да кажем за хората, които вече са излекувани? До тук говорихме за тези, които имат проблем, но не го осъзнават. Но какво да кажем за хората, които са се излекували? Ето и за това проучване, за което казах и аз, че има ръст на българи, които след лечение на зависимости към наркотици, алкохол и хазарт са започнали да се връщат към пороците си. Как тези хора да разберат, че отново проблемът стои пред тях и какво е първото, което трябва да предприемат, за да се справят с проблема? Отново връщат. Дори да са преминали през някакво лечение, в момент на криза, каквото е каквото е състоянието, може да се отново да има рецидив и да се върне към зависимост. Голям процент от българите страдат от алкохолна зависимост, от
с най-различни възрасти юноши, възрастни и по-млади. Даже много жени напоследък има изследвания, че имат алкохолна зависимост. И важна роля е отново на семейството, трябва как се изменя личността, променят интересите, спадат им интересите към предишни дейности, различни от зависимостите. Човек може да намери личност и да стигне до там да тегли кредити, заеми. Да. Добавя интелектуална деградация, но на когнитивен. Във връзка с преодоляването на тези зависимости, какви съвети бихте дали на хората? Съветите на първо място човек да има възможност да сублимира през ежедневието си, да е зает с полезни дейности за него самия, за да не се стига до там съзнанието му да е обзето постоянно с мисли за алкохол, за психоактивни вещества или за това. Затова сублимацията е най-превентивният и ползотворен инструмент. Успяваме да превъзмогнем и болка и страдание, когато правим неща, които ни носят удоволствие. Да. А на останалата част от хората, какво бихте казали? Много голяма част от хората изпитва страх, тревожност, стрес заради ситуацията, в която се намираме през последните месеци. Буквално бягаме един от друг, но това е единствения начин да се опазим от вируса. И ето и едно проучване, което четох и малко по-рано в предаването, че тази социална дистанция ще продължи поне до края на годината, но това е начинът да опазим себе си и близките си, да бъдем здрави. И все пак, какво бихте посъветвали хората? Как да се справят с тази тревожност, с стреса? Как да се чувстват добре? В условията на пандемията най-много страда нашата комуникация и социалния ни свят. Като цяло социалното тегляне, което се случи и тази година и изминалата, оттам ни дойдоха и много от негативните емоции. Хората имат нужда да споделят, да разказват за себе си, за ежедневието и живота си. И мисля, че който изпитва много силни страхове, силна тревожност, редно да се обърне към специалист. Да. А иначе може ли тези социални контакти, които в момента липсват, например, до някаква степен бихме ли могли така да се чувстваме добре, ако, например, ги правим през социални мрежи, има други начини за комуникация, въпреки че не сме на едно място, отново да поддържаме контакти? Да, като компенсаторен механизъм е било подходящо да се свързва чрез социалните контакти, има и онлайн вебинари, уебинари, които са изключително интересни. Човек може да запълни времето си, да обогати се. Благодаря ви, госпожо Йорданова, за полезната информация и за темата, която обсъдихме. Така завършва днешното издание на Калейдоскоп. Останете с нашата